Leon. Just the top. Deal. A ty kuči s chvílem. A tam si to stupí. A tam na una, co som, a tam som, ne. Pusnali strema. A pusnali strema. Vidíte, boj, já... Gledaj, uvidíte, čo to zbuňá, člověk. Pokade, tvoje. Ето е, значи съм нека атакувам, нали, защото купчето, аз гледах YouTube, че купчето е минало през една сграда, мане. Купчето е минало през сградата, после, значи то беше... Но а ние 6 сезон ли сме вече, бе? Не, за 6 сезон ще има апдейт. Аааа, това че днеска купчето ще трябва да удари, мисля... Лютлик, обаче купчето е много странно, значи минало е, значи той беше на фабриките, минало е през Тютът Тауърс. Опа, как тя умра, добре сега. Обаче тъпото е, че тога беше толкова близо в фабриките, защо не гръмна там, или сигурно, да не знам, просто трябваше да гръмне до сега, то... То между другото сега е много близко. Той тук е го направи, ако... За 2 часа, ако изиграм 2 плейграунда, ще отиде във водата. Имам един въпрос към тебе. Какъв е той? Кога започваме да се бием? 47. Аз съм вече с снайпер. Охо, давал барил маняк, сега ще къртя. Аз съм с бързия снайпер, а екъв данен парик, пико. Ма ти със снайпер, нали знаеш, че не мога убиш? Трябва с някакво про. Всичко е предвидено. Значи си про. Значи си с про, така ли? Ауе, си ищ. Знаеш, че още сега мога да убия? Що? Не, не сме тази. Ама не искам. Защото не се дали тогава. То са го направя, то е много тъпо, така че половина чутът. Е, не половина чутът, обаче махнаха едно нещо, махнаха половината сграда, която беше много. И тъпото е, че не мога да се върнем назад, ама не. То ба... Тъпо е! Така малко е тъпо. Мега тъпото, човек. Значи, защо човек то може да слуши тръмпа, аз няма ще не знам. Аз направих къщичка. За зората. Добра. Кота направя. Еми, да бе, едит носи, значи. Ба, най-добрия. Та видео и да. Ама някак едно едитване не означава, че си много добър. Не, аз съм най-слабия. Нищо не съм казал, че съм добър. Ха, вярно е. Кой каза, чуе, да? Чакай сега си... Не, ти да скача, бе! Тука не е скачане. Сега половина, сега... В чутът има по-малко лут. И... Повече, и повече е тъпло. Много тъпо. Бааа, стай тази скърция, брат. 100 ли си е? 150 съм. Аз съм стигнал. Аз имам един капан, ще опитам да се трапвам. Не, стигаме! Абе, за първи кило, ако не успея да те кило на първи път, ще така трап кило. Е, бати, то купчето всичко... То шутка. Често ви има ли така още? Така е, малко за първия серия дела е, братко мой. Ааа, е тук един често стана от той купче. Презареждай! Готов съм! Тук е презаредено, тук е перфектно. Ма това е мега тъпото, то сега ще пазваме някакви тука. Аз ще направя на такова подлез да ни падаме долу, защото не е тъпото. То тък му беше много и тък му се замена, бачи как са го направили Epic Games направо. А имам един въпрос, никога започнем да се бием, ти забрех. Казах, аре 47 минута. 47, окей. Ма ти издел всичко, това не е честно. Не, кът... Еми аз се излутила, майка. Затова ей, дай на мен нещо. Не, не искам, аз съм твърде добър за тази видеоигра.
Да. До вчера ме викаш, че си най-слаба на тази видео, да? На всяка секунда си променя мнението. А не. Така е малко. Сякаш ще направя нарушно такива неща, че така се така разрешил кубата ти място, че ще е по-малко материал, ава те работа. Не, мега тъпо са го направили, аз защо не съм впечатлен от Epic Games. Ти ще научи не направи стрим. Да, да, не искам. Играем ли с гранит ланчери? А, не, не, не. Охо, аз те виждам. Не. Ко? Да, я знам. Няма да убия, аз съм на Биг Бена. Не, не, не. Няма да убия, не, няма да убия, бе. Не, бе, има още, има още две минути. Не, имам предвид, най-ско, значи започвам да строя нагоре и влязах в това. Влязах в това, дето строих. Е, видя ли какво е промената? Видя ли какво са го направили? Okay, да. Половината сграда, маняк. Видя ли го тъпо ли? Но, но топлната малко... сграда, топлната сграда и няма, бе. То да, маняк, то беше нова. Ти тъкмо Epic Games сложиха нова сграда, манха една друга, направиха апдейт, сложиха една нова и сега няма, маняк. Поне да бяха струшили, де я знам. А ти на колко то... си лъчи в момента? Ти на колко си лъчи в момента? Аз съм 100, my friend. Аз съм 5, аз съм 50, аз съм 100 само. Базикам се, бе, 100, е. Да. Така е малко, е, стойте и си. Аз имам прекалено много патрони, че... Де я знам, правам. Ба, ба, не ами, брат. А, ди, точно ли 47 минути събием? Да. Аз викам бягай, брат. Ма ти видя ли ма, бе? Не, бе, търсата за всеки случай. В момента знаеш къде съм, нали? Не, нищо не знам. А, така. Айде, миниган намерих. Е, ба, стоп. Ти си читър пък. Добра. Ама. Е. А спокойно, аз имам два вида бомби. Е, да, тук това е много яко. Как? Охо, сега се взема хиви снайпер. Е, чекам, право сте бауде! Еми от скрити честове, двата скрити честа има за 375 керамика да се вземеш, а такова. Добре, е. Тухо, 375 за хиевите, човек. Аз имам само 32 това 50 е духа. Така ходя си като пич и искам те много скопна обаче. Още 10 секунди. Взлела пескът да ми избяга. Ти къде си? А сега ще излуча последна награда, докато намеря. По-скоро аз не искам да те бия, защото искам просто да те убия, бежно. Аз между другото първо искам да те убия с снайпер, после ще трап килна. Няма да стане тази работа пък. Ще стане. А, стане. Аре, маняк, толкова патрони за МКО, че вече не мога да взема, маняк. Е, аз нямам МКО, имам си бърст. 138 патрона за... такова. Так, беше, майка. Абе, за помпа. Кото иде? А, да. Охо, сега мога да изкърча веднага, да ти знаеш ли? Стигаме, брат, ковай! Спокойно, аз съм добър. Е, да, че си добър. Разбани, спокойно. Ти много се кризе. Ма точно там, напрати.
Абе, аз тук ще взема една пратка. А, пак ли те лошо ти ми западнаха? Айде ти ева майката на някак. Е, ти ако не ми кажеш, че той не си го видял, аз съм убил, някак. Кое, бе? Е, ти къде си? А, не. Какво има там? Е, аз съм направил един голям стадион, виждаш ли го? Какъв стадион? Какви петля? Абе, едно голямо нещо съм направил, маняк. Къде, бе? Зад една сграда, зад една сградица скри. Там ли? Няма як. Значи ако те намеря, не се бием. Добре, не се бием. Къде си ти? Сега ще покажа. Кампих там, а не муза. Ела, ела там, не си хвалил порта форта. Кока? Порта ела кой? Там да дете си. А, виждам те, виждам те. Чакай, няма да убивам, няма да убивам. Просто искам, че покажа какво съм строил. Добре, сега да пусна. Чакай малко. А, мела. Омагъла няк. Абе, чичко е причинено, бе. Ето тук съм направил такова. Ти къде си? Горе съм, ето ма. Да. Ей, тук съм ти направил специално път. А, идеално. Идеално. Е, не е много добре. Ела, сега ти какво. Ма някакви моджи. Сега, ела да се качем тук. Гледай, не падам. А, качи се, качи се тук. Не падай. И виж какво съм направил, виж какво съм направил. За, обърни се. Тука ли е? Не, бе, надясно е! Кое това е, брат, колой? Строй! А, значи, не, не строй, не строй, нищо не прав! Значи, а, това е от новите порта Fortress. А, значи, отворих една пратка на Tilted. И там, видаш ли те, гайдена, ей, ти е там, а, топките. Гледай към мене, бе. Гледай към мене. Няпа, бе. Ето, видиш, видиш ли ги те там малките синките? Кои? Да. Ей, там сините, видиш ли ги? Во, да, ти една синя порт на Fortress и това стои цял стадион. Ама тъпото е, че има капани, и които мен мога да убият и теб мога да убият. И просто я хвърлях така на рандом и се оказа, че е там. И ако искам, мога да се кача горе да те убия. Добре, аре! Затвори очи, прави се си едно, не съм си ма видял. Аз не забрех къде си, братко мой. Ама не, много се зли обаче. Не, базикам се, аз знаеш къде си. Чакай, штраф трябва. Кога да стрелям тебе, искам просто да стоша до нещо. Аре, да. Чакай малко. А, реди ли си? Ау. Реди ли се? Чакай. Чакай, аз съм права саси, виж кой е реди. Окей. Виж кой е реди. А ти първо не ме преча, маняк. Не ще преч. Давай, реди съм. Ой, такой за саси му е песни. Сам някъде ще дойш, нали? А, как съм че набил 75, маняк? Тотално стрелял, нали? Аааа! Чакай! Чакай, че не му... Аааа! А че там ли се скрил, бе, видях? Това, това е, това го щупи. Това е рип. О, къде бъде, бе? Как да изкъпя, бе, братко мой? Как умря, бе? За кого си ги изкъпих, значи бомби ти, ама нек? Кого съм изкъпил? Аз изкъпих гаса заради те, изкъпих стик бомбите заради те, ама нек. Поне да ги бие, поне да биш умрял от тях, ама нек, бати. Чакай!
Няпък. Няпък, както викам. Няпък, мое. Няпък, много искаш. Няма си килове. Няма да има си килове. Така, не съм реди, трябва да взема дървото да стоя нагоре. Аз сякаш много знам къде си. Окей. Пак се бъгнах, значи, бе. Много обичам да се бъгвам. Аз много хубаво реже имам. Не стрелям тебе. Добре. На същото място. А, да, да. Чечено състояние. Не. Откъде стреляш, майка си конска? А къде си, бе? Къде си там? Къде си, бе? Маля, кажи къде си. Нали не си извън тютът? Не. Моля, щупим постройките. Че да. Мам, що? What? Ти изобщо не ми щупи нищо, маняк. Ти къде си, бе? Няма да ти казвам, бе. Опа, как тя ви умра. На колко си? А, да, сега там ти ми праща. Кой ти праща? Так. Един пред. Ай, къде си, бе? Не, човек, отивам в стрима ти. А, не, бе, стига, бе! Кажи ми къде си? Ти така на улица ма мириш, ма убиш. Почти, си ти подсказа, почти на същото място съм. Почти на същото място съм. Това е подсказката. А, Ники след 10 минути ще се играм сицо. Кой е? Ники ти ли е? Да, айде.
И чува да клещи. И да клещи са. Да, наистина не мога да мърна. Да, пак ме стрелям. Не то стрелям в тебе, маняк. Кой ще стреля за брат, комай? Виж, човек, кой ще стреля за брат, приеле? Наредил се? Не, не съм. Съм се взял пълната неща, мога да видя да стрим. Сега съм реди вече. А, твой ти. Учелих ли то? Не. А бях ли на косъм? Добре, че казвам. Видяли... Ти не знаеш защо не мога, знаеш защо не мога убиш. Защо? Снайперът ти е факъм снайпер. Не, аз та учеля и лекичко съм мърза си и не мога то учеля. Разбираш ли го това, братко? Няма нека, ма... Също снайперът ти е малко ушит. Що? Не е много хубав твой снайпер. Еми нищо, надя снайпер, аз се уча най-слабия снайпер, после чем в най-големия. И започвам да ги трепя. Няма не, снайпер ти е много зле. Нали е снайпер? Реди се. Да. Окей. Ааа, не му дам го учила! Да, го учила! Пак не можах да направя хубавка. Аре до 300-та минута, аре до 300-та минута. Добре. Ще там ще... По-бързо е, братко мой. Много бавно е. Аз си уча по-бързо. Ареди ли се? Твърде му искаш. Мирели съм. Ареди ли се? Как ти пищи? Как мълчи, бе? Не знам. Няма да играя. Аре последен път, аре последен път. Давай, човек, тук това не е честно. Кой се смее за това не беше честно? Да минаваш през това тупа, стоп, това се остей. Ама не, кой кава, че се смее, бе? Не, не, компс. Не. Не. Пак ли си минава през това? Не, бе! Сериозно ли, бе? А не, арда ливка ми, наистина. Не, аре, защото твърде много ядосване. Лех мач.
Лев Мич. Доре ми. Фу. Ха. Фу. О, добре, че запознахме се. О, здраво. Ко ста, велики? Арде играва това е. Плейграунд! Не! Ники, защо не говориш? Ники, защо не говориш? Думно се е бъгнал. Това си играм пък. Искаш ли 50-50? Това си играм. Давай, давай си. Тук съм бе. Аре, Ники, два, три мата. Аре, давай. Тук съм. Абе, знаеш, аре, танцаваме на обикновения танц на три. Едно, две, три. Ви го направихте точно. Дай обикновения. Дама го натиска. Не, сегам се отяха вас. Окей. Лазунчо е на 17 години. Кой? Лазунчо е на 17 години. Пък му се го пише, че е на 7. Аз и знаеш, че ми е бил да по-голям от 7 годишен. Някой друг ми гледа стрима. Yes. Аз. Даде. Ти и някой друг, защото ти си двама. Аз там се качам пак. Аре и тук. Да видим сърфа в къде изказа. Вече от тук тар си имам по-малко. Що? А къде изкачваме по това? Той е разрушил половин тюта тарс, маняк. Е, тук ли? Ето тук, ей, сега ще покажа точно къде се разрушил. Ей, това вече не е цяло. Да, знам колко си има под него. Да. Но тъпо, те така му го сложиха и така му го разрушиха, маня. Тък му го сложиха, аз се запъвам и те тук двата честа са мои хора. А да, е. Не си гледал. Няма пък. Който стигне, първи един за него, колко са три, един за... Който кача там... Ники за хвост. Да, а остай че... Еми, значи Ники един... От Ники отваря един, сега съм другия чест. Някой да ми отвори от чест, ако може, докато дойда. Дай ми листата, чакай аз си ги взема аз. О, хубавото има новия порта Фортнес. Искаш ли го вземеш? Еми, падна са новия порта Фортнес. Искаш ли го вземеш? Аз го взех. Ники, виж, Ники. Имам снайпер, да. Имам снайпер. Аз имам два долу пищака, които са сини. Аз имам гаден... Машинган. Касетница. Това да. Ела ти вътре, ела ти вътре. Ама не чакай, че нямам един бързо маняк. Аз нямам нищо. Абе, аз се чудя да използваме сега. Аз вече имам бързо оръжие. Кой се стреля, бе? Не съм аз. Аз имам за всеки случай, да, ако някой е на умиране, да му дам йок. Аз към някакъв съм две бързи оръжие. Охо, помпа на една крана са пана. Какъв е? Чакай малко. Някой да има патрон за SMG? Не знам, аз не. Плиз, може ли? Аз нямам никой. Кой иска за братко мой? Виж, Станислав, виж, това на уръжи ли е? Ева.
Е, това много уръжи ли? Не. Не. Кое? Кое за кое говори? А за 50. Не, не. Не, не, човек, дай ми го е. Ама не, взели ти го е. Да, Ицо, взели. Дай го е, това е моето е. Аз имам на лампа. Аз имам на мене. Ама не. Някой е по-голям шут. Аз имам шут. А, не, нямам шут. Аз нямам шут. Ама не, гам да даде оръжието. Ничего да не знам, взе, че го имаш друго оръжие. Аз имам две бързи, едно тъпо. Еми долу горе има една помпа, човек. Да хвърлям ли новия портакорт, мислим да го пазя. Чакай, аз спря. Ники. Благодаря. Кой? О, клинджерки, Да хвърлям ли новия портакорт, не вече. Клинджерки. Не. Аз имам клинджер. Дай клинджер. А, искате да ходим някъде да се биваме. Тани. Ето Ники. Тани. Дайте клинджер. Някой искам да се бои в куличката. Тани, ето ти голям шилд. Тани, пускам ти голям шилд. Треса, бе. Някой иска да се бои в куличката, бе. А ще ме боиш ли? То вече няма място пък. Дай, искам аз да карам. Не, ще. Аз се возя, чакай. Дай! Количка да... Вън! Не, ще пусти просто. Ой. Аре, въз нагоре. Клинджер. Дай да те возя. Ела, да се метим през портала да ходим. Да ходим. Да, знам, някъде има не сега. Дай да видим къде ще е следващата зона. Добре. 50 човека сме. Да, имаме там да се класираме да станем първи. Ти взимай материал, защото материал ще не е важен, ако правим билд батъл. Добре, човек, значи аз взимам материал, ако някой иска му го дам. Е, това е. Добре. Това не е. Ицо, той не може да се чупи, бе, маняк. Да, бе, тук аз го правам, той не може да се чупи, викам, това не е реално. Е, много ясно, че не може. Де я знам? Кой иска пъмп? Аз имам пъмпа. Ела до мен. Какво е това лаво купче, нали без другаде, бе? Аз имам гранит ланчър. Ники, ла, ти го дам бързо, че някакви снайпер плюс. Снайпер или има, бе? Ники, ла, ти дам на помпа. Мане, вие на дъсти ли сте, бе? Чай, Макс, ти ми звъни. Ало. Ами аз тук сега играем такова. Играем склад с Ицо и сега умирам след 5 минути, мисля 10 минути, ще умрем и идваме. Чакай ти, мое. Да, ще стане тук. Амен. Ти те забрехме. Някой патрон за помпа имам само 5. Аз имам 12. Аз имам малата, дай ми и помпа. Аз го взех. Защото аз имам още един помп. Аз имам зелен пък. Кой е по-хубаво, тактика или помп? Помп. Ай, вие избягахте без мен, но оставихте сам. Ко направя, маняк? Отбирам материал. Да ти дам патрони. Никто иска да ти дам силу, къвием нямаш никакъв. Нямам никакъв. Тук нам ела да ти дам, ела. Някой да вземе сумп машин гъна. Чакай, Ела, Ицо. Идвам. Чакай малко. Ицо, вземи това.
Хвърлих ти го е тук някъде. Това ли виж? Уцела. А, на едно синьо. Уцела. А, това ли... Уцела. Е, това ли виж? Който иска да е също. Уцела. Да. Айде да ходим... Не, вече е тук, ама някак. Следвам го, бе. Дай му дам това свърпане. Дай да ходим към... Де да знам, не се ходи на дъсти пак. Ицо? Да. Ето го. Къде? А че ти имаш хентка на ме. А е, лати да ходим някакъв, например, на... Ретъл. А, ретъл не си. Еми, да, че... То е много скучно, е, все пак ще не убира, де? Аз имам ланчпад. Чакай, ти идвам. Значи, ако някой мога да ни убият, веднага ристваме. Е, не, такова, веднага ланчпад. Във едно дърво остава на 10 маняк. Я? Не, не, не го чупя, ще не разбера, че сме тук. Ма, а, ма, аз то ни казва. Кай, братко, ме. Елате, ето тука да скочим през портала. Ама бързо, че имаме 50 секунди да стигнем там. Ники, нервос ли? Идвам. Чакай, имаме... А, Ицо, ти ли си стреляла, маняк? Ицо, ти твой ли? Да, аз носа притесних, вика си някакъв не стреля и заради това. А, маняк? А, стрелят ми, наистина не стрелят, яйца! Ето ги! А, да, не знам ги. Корво? Айде сега! Айде да издете майка! Бъде ми кринджърки. Един е направен. Един е нокнат. Един скача при вас! Един скача при вас! Ааа, много съм, много съм, някой надоре, плиз! Не, не мога да бъдеш! Ники, бързо ти съм на 10, на 10 съм! На 10 съм! Ники, на 10 съм! Едва! 4! Ох! Заоградете ма! А, има един горе! Чакай, чакай, стой тука, стой тука! Чакай, а, чакай! А, дай ми медкит бандажа, който имаш там. Бъзвато някой? Нямам. Готов ли си? Нивице! Чакай и мен, стоп. Има един горе! Това си епичната битка. Аз ти напи! Аааа! Танисова е стрелят ме, убий го! Молока! Убий го! Право е, заживи! Още ми не дойде за тебе! Убий го! Право е, заживи ни, бързо, бързо! Напи за тебе, не се обиждам! Чакай! Дай се заживяй някой. А, мен, мен са и мен са сте заживяли. Взимай бандажите и да изчезваме. Чакайте ма, чакайте ма. Хил, плиз. А, трябва бяга ми. Очи имам. О, хубаво, виждам хора, още едни хора. Ама не. Добре, аз съм с оръжието, ама как си ля? Е, така. Аз съм умре. Бягай, че. Мила горе при един при мен. Да, видял го! Ама ви удили сте, бате. Стани се любиме. Търсове! Ето го, ето го при мен, любима. Не. Ама не. Те не са надеждата ли?
Не, човек. 3 кило имам се. Аз мислих, че имам един. Мило, значи от 95 човека сме седми. Е, това е много добре, бе. Ама не. Oh, Max. I saw it over there. You got 30 seconds, man, to type in the chat. You type in anything from someone over there. I don't think he's here, guys. I don't think he's here. I do not think he's here, but there you go. Max, Fula. Да, Максу. То таблица ли не говори? От телефон. Ама защо не говори? Аре, да, има парти чакът. Станислав е новия танц на 3. Добре. Едно... Не новия, а това... Стария. Едно, две, три. Много сме далеци от истината. Аре, пак така. Едно. Същия танц. Едно. Две. Три. Брат, кумой. Аз съм забавен. Дай пак. Едно. Не! Също играм склад, нали? А? Защо джойстика не ми се зарежда, бе? Аз батерия ли? Ама Максито чува ли не? Не знам. Тати! Джойстика не иска да ми се зарежда. Аре наистина читетър, с който да е Лилава? Лилава е Максито. Ока. Аз ходя с някой. А на мен не пише, че Максито е лефно. Не ми се зарежда джойстика. Максито говори. Не, той има ли слушалки? Или само не чува? Не. Той не може да чува. Трябва, може да говоря. Аре, то цял народ дойде тук, маняк. Нищо е. Всичко е пречи. Аз падам на и тая къщичка. Аз падам и... А, тук има хора. Тук има хора. Аз падам на една къщичка, маняк. Аз падам и тук. А, тук има хора. Къде? О, Максито веднага умре, окей. Значи да ни... Значи един съвет, да не идваме тука. Като най-много хора има тука. Максито като умре човек. Аз тя мога да лети, защото нямам никакво оръжие. Най-ка си имам само един миниган. Аз ми нищо нямам, човек, аз бягам и после ще дойда. А, бягам, кога ми не сгонавате? Айде, че умра. Аз нямам куръжи, бахен, че. Ма неки, аз сега ще умра. Айде. А, Ники, Никито е обаче много зле. Когато умре човекът, винаги трябва да е лехка. Бате работата. После ми кажа да е лехка. Аз не съм лекнал, остани. За малко. Ники, гледай мен. Аз съм сега засилва се. Кристиано Роналдо, какъв невероятен пропуск. А вито, че къде си, бе? На стадион някакъв. Що си там? Защото нямах никакво оръжие, сега отивам при Станислав. Да! Идвам! Дай да съм твърде далече. Опитай се да се измъкнеш някак. А, ти си до мене някъде. Ето то, ела към мене. Во! А, не, ти си много далече.
Just check the top one now. Ah, oh, man. Good. Left coming, Ali. Yes. Да. А? Мамо, не знам, тук сега не знам, не знам. Ако е много, ще бъдем как сме да кажа. Не. Си приготвя. Кто не говорит, бе? Ай, ли то роу? Стань! Кто не говорит, бе? Стани. Да. А този Кристо що не говори? А, не, какво се направи? Не, той играе. Е, той ясно си играе. Не, напротив, не играе. Ит. Ицо, чуваш ли ма? Да, майка ми иска да му пита нещо заради това. Ама не, къде си скочил там, сега как ще дойдеш? Не, човек, ти ще паниш най-много на... Де я знам? Най-много на... Де... Ей, тук, най-много е тук да паниш. Не. Аз продължавам. Някога дори при мен. А, ще е много. Кво? Ой, бабо. Някога дори при мен има човек, пък съм само един за... си бърз. Аз не мога да помогна. Аз сега... Скачам, а още не съм се приземил ето ма. Станиславе, нали каза, че най-малко да отида ето там. Аз вече скачам. Добре. Ето не е къста, а магазин. В който в него има само един капан. Внимавай да не умреш. Или той има капан или е сложен капан? Не, а имам капан, а не че е сложен.
Аз нямам хубаво оръжие, имам само един, едно зарядно SMG. Ва, майстър! Аз имам Лилав Болт. Станислав, има си някакво оръжие, защото... Нямаш. Дай, моля да взема това. Костя, може ли по-късно? Ще ти дам зелено SMG. За Лилав Болт. Ама не, ти от ли си Лилав Болт? За какво? Ими, дай ми някакво оръжие. Ето, искаш ли SMG? И окей. А патрони малко. Шахашук. Шахашук. Тани има патрони за помпаки. Имам 4. Ела. Аз си намерих също един син помп. Ако искаш, изми твоя. Някой минута максите. Не взема. Какво? Микич, къде си бе? Ами си много разграда. Малко да не взема демидж. Ама долу ли си бе? Ага. Ела, ето ти помпа. Аз си намерих си също. А намерили си патрони? Да бе, имам 9 патрона имам. Мяко. О, аз намерих едно зелено SMG. Я... Не мога да взем SMG в компьютера. Ще скоча. И ще взема. Ебе, много голям. Майко ми, как ме стресна. Викам някакъв е тука. Ние сме в най-хубавата зона по принцип. Защото не сме... Тото имаме още две думши, имам някъде и тогава трябва да отивам към зоната. Аз отивам при Макс. Да, аз трябва му дам минито. Аз любвам вас. Не искам да съм сам. А ето е вярно ли на ритъл, а няма никой? Няма. Ние казахме само заради хората. А, то наистина няма хора на Ритъл. Да, аз не съм видял нито един. Все тя хора се трепят. Що? Верно е да. Моля? Нощно съм свършил. Къде си научи свършил? Ти май нещо прекалява. Но мамо, не мога така да я свърши. Ама... 5 минути! Но мамо няма... Ма тате няма как! Кажи, кажи, си избираш стоп. Кажи, че трябва да приключи. Има ли са някакви, да знаете, има... Не, и те, и уличите. И так, тук ли си била, my friend? Идва от някъде. Бързо скрити се в къща. А, няма че кляс. Ама идват... Не бе, маня, защото едни се скачат от портала. Виждам ги на много далече, много далече място. Не разстреля ги направо. Ама не, те са ето тука, бате. Как да ги стрелям, как са ето тука? А, те ще... Наааа! Ето тука за ти. Аз съм много добър, молата! Идват. Молата, човек, молата. Аз съм много добър с това, молата. Не с това, а с темката, молата. Идват при нас. Трима, четирима са. Видяха ни. Да. Идвам. Тото ли? Аре, вие тук ли сте? Много ясно, къде друга ли? Аз имам болта. На какви координати са? Човек е пред нас долу горе. Мога да накърнат, не знам какво ще прави. А, ето да видях. Във въздуха. Аре, Никела, аре, аз отивам да ги ръшкам, где я знам. Къде са, бе?
Ej, łatwo taki rocznym! Давай здесь поищем. Ну, не.